Хей, здравейте, приятели! Днес ще ви покажа ревюто на моето ново випец. Това е Софи. Какво мога да ви кажа? Нека да започнем с нейните аксесуари. Така. Ето това са шнолки. Те са 4 на брой. Първите са 2 панделки, а пък вторите са 2 сърчица. Чакайте, не знам дали се вижда. 2 сърчица. Така, има си нашийник, който е вратовръзка и се слага ето тук. Опа, много съжалявам. Също така в комплекта си има и едно ето такова гребенче, на което пише VIP. А пък ето тук има една лапичка. Така, нека да преминем към самата Софи. Тя има тъмно-розово червена коса. Има ушички. Много сладки ушички. И ето такава барета. На баретата има ето такова нещо, което са го направили за красота. И дупка. Ето така изглежда. Така, без барета, Софи изглежда така. Красива е. Ето това са и ушичките. Вътре в тях има розово. Очите са на Софи са сини. И ето тук на това има някакви окраски. А пък на другото просто си има обикновен грим. Но тук има една окраска и на другото също има отдолу. Но след това е черничко. И така, ето това е, има си нашийник. И една блузка на раета. Както ви казах, за друг нашийник има такъв, който да го сложим ето тук. Като вратовръзка с панделка. Така. Има обеци, които са Айфеловата кула. Тя е красива. София е красива. И това е ревюто на Софи от Випец. Благодаря ви, че гледахте клипа ми, гледайте и другите ми клипове, харесвайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате. Чао, чао!